Затова позволете ми тези скромни цветя да поднеса на първата, за мен, все пак, не подценявам нейните последователки, и да изразя моята дълбока благодарност и да подчертая дебело, че тази вечер тук е изключителна, не уникална. Тя е изключителна и е явление духовното присъствие. И за наша радост и удовлетворение, че именно тази вечер е вечер в Бургас. Няма да говоря повече, само ще кажа, че ти си пратеник на Бога, че ти си дете на Бога. Послания, съвети, както за мен, така за моето семейство, така и насоки за моята работа. Така че твърде отдавна аз съм приела като реален факт тяхното съществуване. И съм много щастлива, че точно в навечерието на Рождеството на най-великият учител, даден на човечеството от висшият божествен свят, в навечерието на празника, който всъщност е празник на човешкият оптимизъм, имаме среща с тях, защото авторките на тези книги всъщност представляват тях. Искам да им благодаря за протегнатата ръка към нас и точно в тези най-хубави коледни светли дни ни дават увереност, че не само не сме сами, а за нас се грижат. Искам да им благодаря за това, че те просвещават хората, просветляват нашето съзнание, дават ни един модел на живот, на мислене, на общуване, дават ни вяра в това, че животът е един безкрайен път на развитие, че той няма предел, че ние сме само на 4-то ниво от всичките негови неизброими нива. Благодаря им за това, че полагат усилия да вдъхнат вяра на българският народ, за това, че се стараят с всички сили да възвърнат нашето национално самочувствие, да засилят чувството за национална принадлежност в нашия народ. И аз им пожелавам да постигнат успех с нас, колкото и усилия да им костваме. Привет от папа на Траки от Пловдив. Все пак до вас е Странджа, което прави нещо повече. Идва зима и даже под снежната покривка кукичетата вече са готови. Така и преживяхме един дълъг период на отричане на духовността, на един силен атеизъм, за който помогна в голяма степен както политиката, така и науката, материализма. Именно в това време, това кукиче тук в бургаските райони е дало живец и под снега се е показало още от времето, когато така свободно не можехме да дискутираме проблемите на духовността, на човека, на духа, на Бога, на религията, на нашето движение, на нашите проблеми. Именно онова, което знам и познанството ми повече от 13 години с госпожа Таня Шишкова, ми дава основание да споделя това изпреварващо десетилетие развитието на духовността в този район и с тази даденост на Таня. Имахме възможност именно по такава линия да се запознаем, а по-нататък нашите връзки укрепнаха. Аз не се представих, занимавам се с наука, професор съм по микробиология в Университета по хранителни технологии и съм се докоснал до проблемите на духовността с няколко книги, с книги свързани
в чисто научен план, а също така и работата, която нашият колектив работи, много от нещата са стигнали в чисто здравословен план до бургазлии. Залата е уморена и аз ще се предпазя да ви отегчавам, но искам да кажа още няколко думи. Времето доведе нещата до там, защото науката, религията и езотериката да се хванат за ръка и, хващайки се за ръка, с нови сили да изведат всяка държава своя народ. Ние безспорно сме най-загрижени за българския народ, защото в тези години на преобръщане на неговото мислене, вместо да направим крачка за духовно извисяване и по този начин да го опазим, то цялата политика го тикна и сега, когато демонстрираме, че вече сме направили пазарна икономика, какво направихме? Вкопчихме хората в материалното и ги лишихме от духовното, а плодовете на атеизма и на бездуховността ги берем по престрелките, които стават, по престъпността, която ни залива от всякъде. Разбира се, това са времена на изпитание, защото само в трудностите и в изпитанията хората озряват по-бързо. И аз мисля, че тези години 15, които живеем в достатъчно трудности, показаха потребността от това бързо озряване. Беше време, когато се събирахме и в залите имаше по 10-15 души. Сега, сигурно, ако беше по-голяма залата с положителност и много повече хора щяха да бъдат тук. Хората гледаха с недоверие. Сега в очите ви гледам съвсем други изражения. Тоест, духовността постепенно е набрала скорост. Тези девойки са изминали своя труден път, за да стигне едно произведение в готов завършен вид в днешно време, не е никак лека задача. Не е въпрос само да търсене на спонсори. То е въпрос на всеотдайност. И така както през нашето възраждане, защото България изживява своето възраждане по-настоящем, така както през възраждането Бог не даде и Левски, даде ни и Ботев, даде ни Захари Стоянов да опише всичките тези събития, така и тук ги виждаме в по-друг план тези произведения. Познанието е идвало винаги свише. Получавали се го подготвените за него. Извисените, чистите духове и души са получавали голямото познание, защото само те не са злоупотребявали с него. Така е било, така е и сега, така и ще бъде. Аз поздравявам всички бургазлии тук на границата между Странджа и Тракия, това свято свещено място, и всички с общи усилия трябва да опазим духът български, трябва да опазим земята българска от всякакви посегателства и както виждаме и божествените сили ни дават рамо в това отношение. Поздравявам ви, момичета! Искам да ви призная, че много се вълнувам и едновременно с това да ви разкажа за моята, бих казала, индиректна среща с Озарис. Познавам се с госпожа Дона Дунева от може би 9 години. От нея съм слушала прекрасните слова, които достигат и до ден днешен от съзвездие от Озарис посредством госпожа Таня Шишкова. Като съсловие, лекарското съсловие е доста скептично
И това е напълно обяснимо. При нас нещата се доказват, никога не може да се говори в предполагаема форма, всичко е черно на бяло. Мои професори са ме учудвали, когато са ми казвали, не само на мен, разбира се, на цялата аудитория, че учените, които са достигали до най-високи постижения и най-големи открития, внезапно изведнъж са ставали безумно вярващи. Изключително вярващи. Това в мен и в всички мои колеги е предизвикало невероятен интерес, и не само интерес, и даже малко, признавам си, насмешка. Как така изведнъж ще станат толкова набожни. Явно те са достигнали до някакво ниво на просветление. И сега бих искала да разкажа за първата си среща, казвам пак индиректна, защото тя не е възможна и към момента. Знаете защо. По силата на някакви обстоятелства, макар че съм лекар и аз съм жив човек, бях се разболяла. Това беше лятото на 1998 година. Разболяла се, но бях толкова улесна в работата си, че изобщо не обръщах внимание на състоянието, в което се намирам. Пиех си лекарствата, ходих си на работа, бях погълната от грижи за семейството си, докато в един момент просто се сринах. Последните изследвания, които си направих, просто и така на шега, се оказаха доста драматични и доста притеснителни. Мои колеги буквално се така подплашиха и побързаха да ме вкарат в болница, правиха консултации с няколко специалиста, добри, известни в Бургас специалиста, и в крайна сметка ме приеха просто и така в вътрешно отделение с съмнение за раково заболяване. Бях много отчаяна, бях много депресирана, защото в момента децата ми бяха много малки, аз самата бях доста по-млада. Страхувах се, че моите деца, едното от които беше на 3 години, другото на 5, няма да си спомнят за майка си. Просто много бързо се развиваха нещата при мен в отрицателна посока. Тогава помолих госпожа Дона Дунева да се свържи с Таня, защото много преди този инцидент бях слушала много неща за Озарис. Тогава тя осъществи връзката с Таня, с която даже не бяхме се и виждали, не знаехме коя как изглежда, т.е. не е било възможно някаква интуиция или познаване на живота ми до този момент от нейна страна и така нататък. Тя дойде в болницата, прочети ми го на една пейка, бяхме седнали отвън. Беше много интересен стила, даже бих казала забавен и леко закачлив, което ме изпълни с толкова много вяра и надежда, просто като че ли слънцето се усмихна отново за мен. На следващия ден ми направиха изследвания. Престоя ми беше няколко дневен в болницата и просто лечението ми беше симптоматично. След направените изследвания се установи, че всъщност това, което ми казаха Озарис, е самата истина. Звучи малко като приказка, но аз съм живия пример. Много пъти след това съм се допитвала до Таня, защото знаете пък, че и лекарите, които знаем много, виждаме нещата малко, така ги хиперболизираме, виждаме ги малко по-страшно, отколкото всички останали хора. По отношение на здравето на децата ми, на членове въобще на моето семейство и съпруга ми, винаги са били изключително точни в прогнозите си. И искам да поднеса моите най-сърдечни благодарности на Таня Шишкова за това, че направи възможно познанството ми с Озарис. Пак ще кажа индиректно, защото в противен случай би прозвучало много смешно. Изключително съм благодарна и на всички останали жени, които работиха с нея и които допринесоха много за моето просветление и моето виждане на живота под друг ъгъл, не само това, което пише в дебелите учебници, от които сме се учили. Сърдечно ви благодаря!